Вече да не ти залипва. Да не ти залипва вече. Не. Ще не ти да умреш. Страхотно. Само имам поне 100 000 смърт. Нали, винаги си на штрек. Май, май. Минава се от там, да. Бо! Паря край, дай! Стреля ще не чуваш, че пава слабо. След зимата сме предимно с пенчета, май. Има ли още? Значи, слушайте, на втория етаж си играеш само с пистолет или ако си пушка и нямаш пистолет, не единиш на втория етаж. Това е от това. Това е да мога. Който няма пистолет, брат, как да стане? Пишка да ти бие. Не става. На небе, който има пистолет, си вади пистолета. Няма да се разпуши. Само ти е няма пистолет, сега ти единиш на втория етаж. Значи, ето тук ще е местото за плантване. Да, не ми удари камера. Ето тук е тази, ще го направим. Ето тук при този телефон ще залава бомбата в тези места. Значи, при този телефон ще катерите с пушката без това. Не с този телефон ще вадите пистолет. Втория телефон може да трябва на втори, да? Да, да, може да трябва на втори. Това е по-късно,